Добър ден, може да питаме нещо? Добър ден. Тушко тук някой дървари мало. И аз. Дървари са големи трактори работили. Трукци влечат, такви. Да. Чакайте вече, ние сме го питали. Вие да не знае да го питаме. Стопанки може да нещо. Не знам кой е Душко Ясо. Може той ще да питам за някакви Душко ли е. Душко Ясо тук дървари някой мало. Дървари? Да. Са големи трактори, трукци, такви работи влечат. Бръскане. Да. Не знам кой е, на коя страна е има. Не познавам. Никой тук, там изгледа гречка сме. А на коя улица да кажа? Па я тук некда, ние не сме тук, не знаем улицата, ама тук некда били наводни. Това е Кирохъртов улица. Да. Те била улица да ви казвам. Добре, фал. Ама не, за мама и не ги знам и тия. Аз съм и от тук. Не ли? Я може да се някакви горе нам. Тие да всички Мариовци, от Мариево. Аха. Тие всички дървари там. Не, Беровци били вие наводно. От Русиново. Не ги познавам. Иначе живото... Няма проблем. Да, живото как ходим тук? Арно ли? Не е много арно, си къртава. Не, сега е така. Ние по-малко, ние повече. Дай така. Става, нещо пак си става, малко. Да живее. Аз. Нещо по земеделие, нещо си ги прави. Не знам как ви викате. Тули? Аха. Става печени тули. И печени. Так си къртава. А пензичко нещо? Говорим нам neki za pravi samo ti se za Hrvatski училище до това с това там ще ви кажа. Става. Пензия, взимаш и пензия. И робот само ще ви товарищи само робот. Не, само подава и за нагло за това от лева страна, ще ви кажа само. Пензия, взимаш ли нещо, ли? Пензичко нещо има ли? Кой? Ти взимаш ли? Не, на работа. Не, на работа. Да, хубаво. Да, я пенсия заради малите пенсиите години. Млад си бил, бе. Няма пенсия, за това ще си извърши, няма пенсия. Таман. Те за това 18 години стажът и старото да го поберат, на 18 години. Го премотира тя на 9 години. И това няма пари. Лошо. Никакво не. Това е селото. Да ще дойде. Сам как ще става видиш? Не ли? Как ще крази, как ще става, ама може да се видиш. Няма. А има ли някой ще всяка дрва да цепе, например? Дава тубава плата там. Трябва да цепат. Да. Кой да цепат? Дали има някои работници за буки да цепат големи? Не. Ние за той бъркиме тия дървари. Се пиле дърва за работа ни трябва. Не, тия работи не съм запознат и не съм правил младост такива учи. Како се викаш ти? Аз съм Мило. Митко съм аз, ито му. Панче. И аз работим на комунада. Да? Да, на комунада. Добро, че шопан. Хвала много. Нищо, няма проблема. Може да че створим. Не ли? Айде, поздрав. Айде.